Сега ще излизам с баба. Това как се свети тук? Няма значение. Ще излизаме с баба на някаква сватба. Турска сватба. Ще има канал. Там нещо си. А ние ще ходим на гости при кака Евелина. И на гости просто. И да... Не ме гледайте така. Така бях днеска цяло облечена. Не съм измислила така. Избрах си аутфитът. Ето го. На тънки. По принцип бях си избрала друго такова тениска. Къса. Обаче е доста... Не че е студено, просто има вятър. И косата ще си оправя. И червено нямам идея какво. Ще видим. И да, сега ще съм готова с аутфитът. Сега. Хора, смених решението с тая тениска. Не ме киф. Тук виждаме са пъпа и май няма да е тая. Хора, това е крайното ми решение. Така ще дойдат. Другите ми тениски, дългите са запрани. Сега ще си настрежа косата. Ще видим каква прическа ще направя. Аз ще ви поставя тук. И между другото, не знам дали ме виждате. Това е някакси. Между другото, благодаря на онова момиче, което ми каза много си красиво за милите коментари. Много и благодаря. Наистина. Много и благодаря. Това е новият ми канал, който се надявам да действа доста, да се разви много бързо, ама така като гледам няма да стане. Но ще видим от съдбата. Искам да стигна на 50 абонати, да мога да пусна един лайв. Много искам. Ама няма да е скоро, но още ми трябва още 30 абонати. Мене чакат, само аз винаги последно оставам. Такова с косата, направо ще да направя на такова. Да, косата ми е доста дълга, както виждате. Трудно се среше. Понеже е много дълга и ще говоря с мама. Ама пострижа малко, защото така не ми харесва. С 300 зора се среша. Стресането не е проблем, обаче с кубилето ау. Мале. Нещо ми става много толкова. И да, не знам дали ме чувате, значи ще оставя този кетчуп така. И това също. Дали са, няма. Така. Ще оставя. Косата ме е много дълга, да беше чак толкова маси дълга коса. Като бях малка, виках, като пръсна. Искам да стана като Рапунцел косата и ми направи впечатление косата на Даяна колко е дълга. Нали и Даяна, не знам дали. Гледате, аз преди гледах, ама сега спрях. И Америка преди гледах и сега спрях да гледам. Не знам какво ми стана, ама колкото ми става си по-различно. Просто скрях. Сега ще избера червил. Тия кичури. Така. Добре. Хубаво е, но обаче така. Гледайте къде я слагам червилата, просто където я сложа
сестрите ми ги намерят и направо не знам. Значи, хлеб, това много ми харесва. Само, ама, не знам. И това е яко. Не знам и него. И това също е яко. Май това ще става. Това дори не го ползвам. Няма да е това. Значи, избрах хора. И ще направя много тук тъй. Значи, слагам си от това. Нали? Няма да е само това. Това черво не си го избрах, аз мама ми го избра. Опи, скрипър съм. Топчо! Така. Ще сложа това лилавото. Харесваме, кифне. Така, тук ще се телефона. Така. Ето хора. Крайният резултат. Аз ви обичам и абонирайте се за каналът ми и обичам ви.